Здравейте, аз съм Иванко и днеска ще ви покажа как да се направите скелетен спаднер или на зомбите, няма значение. Стаичката е 4 на 4, и по най-простия начин ще ви покажа как да се направи. Значи, сайта е 4 на 4, 4 на 4. Пускате вода в този край. Нали? Тук ще не е стаичка, нека тук са пари. Това трябва да чупим. Така, къде и тук. И така. Така виждам там. Това го копате, така. Хубаво да осветите хубаво стаичка, така. Да не се спомня някой моб да ви пречи. Накрая вече ще излезете и ще ги изчупите. И ви препоръчвам да сте добър, защото може да се спомняте да ме надупчат. Така, чупим ги. И сега. Така спавате примерно и тук, така, бута ви. И тръгвате на тук. Тук не може да се вижда бута. Да, също. И тук е център. А тук и да. Сега. Да изпием по-шно. Ще ви трябват табелки около 2 стака. Ще ви стигнат. Само ги намеря къде са. Така. И ще ви трябва вода. И ходите тук някъде да се направите Infinity Water Source или с Home Support. И да тук, нали? Дайте на табелка. Чак. Тук е на табелка. Сега да дигате нагоре, ето, като да тук. И ще се само един момент. Това направим нещо. До тук ли? Ще направим. Така е, добре. Не, много напълно. Да, така. Да. И нали тук така пътълка. Тук също. Сега. Тук сме на 28 ниво. Трябва да се качи 23 блока нагоре. Това ще ги направим така. Като съм готов, ще пусна 23 блока само нагоре. Както се редувате и така. Нагоре. Вода. Вода. Табелка. Вода. Табелка. И така. Долу-горе. До 20. От тук 23 блока нагоре. И като съм готов, ще пусна клипа. И сега като са готови, така правите. Така. И като трябва да... Не, много... Накъде... Тук. Да. И ти да запуши. Не. Тук ли беше тук? Така. Така. И са 23 блока. Така. Сега ще го запушим. Така. Готово. Сега водата трябва да е някъде тук. Да, ето. Тук. И може да направите примерно. Чакай. Ето трябва да е водата. Тук може да направите така. Те ще падате и тук. Тоест. Тук. Добавите спред. Стойте един слаб. Сега. Той ще го заведе така. Там. Сега. Ще направите. Слон Брюкселс. Ето. Прямо така. И да така видим.
Ти... Така. И тук почва да ги пиете. Дядо. Тук ги пиете, но... И сега, пак съм така. Мислих нещо да направим. Ама не стана. Питах, ама не стана. Нещо. Тоест дизайн, да го видя как беше. Как да го обзаведем. И пак така. И пиво. Сега ще им приспаваме, който се пада тук. И ще им са хили торч. Нека се спавам. Колко блока е тук? И тук два блока трябва да махнете. Става по-ефективно е така. Аз суровата всичко направя. В случай това е моят сърбър. Който играе така. Правя с някакви дизайнчета. Девички, без това. Нали? Щупихме. Те идват. Така. Ще сложим хал слабо. Ето го. Те, както виждате, умират. Това ще поспалнем, видите как става. Поспалнем. Направя така. Ето. Те трябва да дойдат. И сега. Моя така. Що миргате, бе? Повече блоко ли съм ги направил? Дъп. Повече блоко. Как няма да умрат? Не съм сгасил в изчислението. Спавам да видим. Кога няма да умират. Чайте, мога да сложи блок. Значи, тук не умира. Да, умират. Сложите един слаб. Би трябвало сега да ни умират. Да, на един хит и умират. Да. Не съм сгасил в изчисленията. Ма нищо. Така идват тук. Защо пак умират? Защото силно горе са хитвали. Така. Сега. С това го направим дребенно. Що умират? О май гаш, що така? Ура да се сейфа. Сега тук ставам ги видите. Аз леко кликам отивам. И трудно с камене човек да ги видите. Сега, да се поспавам малко повече. Да спавим. И така. И... много така. Така. И така. И само тук с камене меч. Еди, да. И... да. Чай да го оправя тук.
Може да тук да сложите един хопър. Един хопър. Ето беше тук. Да. Това е един хопър. Шест. Така. Отворете го. Напием по. Да, и би трябвало да не мога да бие така. А не мога да бие. Така. Ето. Взимате, взимате меча и ги почвате. Точно там на геймата. Ето Get XP. И да. Къде сме след така. И вече тук дизайна ще направите по вас. С меча камения. И сте готови. И тук е нулата. Нулата. Ето. Тук виж там е 0, минус 0. И да, и моите цели точно. Иначе като са типа по-стара мой. И да. И имаме... И това беше от мен. Аз бях Иванко. Намушкам. Аз съм Дейвид Джонс, така че... Няма проблеми. И това беше урока. Да. Това е само да ви кажа последно. И да, и това беше. Аз бях Иванко. И благодаря, че гледате.